На юг от Марица градчетата Батак, Брацигово и Перущица се сражавали геройски, откъснати едно от друго. Перущица дълго отбивала черкеските атаки. Въстаниците се сражавали за всяка къща, но от Пловдив дошла войска с артилерия и те се принудили да отстъпят. Затворили се в църквата заедно с семействата си и оттам се отбранявали. След като не успели да превземат храма, турците срутили стените му и го подпалили. Вътре всички щели да изгорят живи. Навън зверски избити. Блъскаха глави си оголи език и падаха. Други, с настръхнали власи, в своите колене душаха деца си. В този миг Кочо, простия чизмар наранен, отслабнал и бунтовник стар, повика жена си, млада хубавица на гърди с детенце с златна косица и рече: невясто, виж, настая сеч и по-лошо нещо. Ти разбираш вече. Искаш ли да умреш? И клетата майка, бледна, луда, няма, и без да завайка, сложи си детето с трептещи ръце и като го целуна в бялото челце, застана и рече: то да е отзади. Утре. И Кочо ножа си извади кървав из гърдии и чучур червен бликна и затече. Тогава водачите на въстанието, погледна детето. Кочо Чистименски, но плачеше клето, и Спас Гинев, обзети от ярост, болка и безсилие, убиват жените и децата си и сами слагат край на живота си. Мнозина ги последвали. Които не намерили сили да направят това, били жестоко изтезавани и изклани от фанатизираните турци.